Здравейте! Това е албумчето за момиченци. Тук съм сложила ъгли. Тук съм го направила това с пънч. И тази украса съм използвала тази хартия. Ето. Така. Албумчето все още не съм го довършила. Имам още малко работа по него. Така. Направила съм страничките, само още не съм ги залепила за корицата, за канавата. Тук има чипборд, количка с панделка. Тук има украса. По същия начин тук съм сложила чипборд. Такче, на което също може да се сложат. Ето така. Снимка, малка на детенцето, на момиченцето. Тук от другата страна по същия начин. Тук има такчета. На това такче може да се сложи снимка по-голяма, а може и две по-малки, примерно. Ето така, да се подпъхнат. Едната и една по-маничка, примерно. Да. Отзад също могат да се слагат снимки. Тук могат да се слагат снимки. Ето, от двете страни. Тук също могат да се слагат снимки. И тук на стената също могат да слагат снимки. Може да сложат две, така, една след друга, може и така. Може и по-голяма снимка, ако искат родителите на детето, направо да я подпъхнат тук или да я сложат тук, на това место. Тук вече да се сложат такчетата. Тук също има място за снимки. Ето така. Това се обръща обратно. Тук има место за снимки. Ето, за две по-малки съм направила джобче. Тук има място за снимка. И тук също има място за снимка. Ето така. Тук има дизайнерско тиксо съм сложила. Такова хубаво блестящо. Има чипборд. Снимката може да се подпъхне спокойно под чипборда, за да има място за много снимки. И това е гърба на албумчето. Все още не съм го завършила, но ще го завърша до 2 дни. Обещавам. Чао, чао!